Това е Мариан Атанасов Стефанов. Преди малко повече от 2 години младият пианист влиза за пръв път в музикалната школа към Младежки център. А сега, след неуморна работа и ежедневни уроци, вече на 8 години Мариан може да се похвали с успехи на международната музикална сцена, още при дебюта си. Много добре. Горд че съм. Наградите са от 4 поредни конкурса, които са през месеците октомври и ноември. Заради епидемичната обстановка те се провеждат онлайн. Това обаче не пречи на Мариан да спечели вторите места на 2 конкурса в Испания, на един във Великобритания и да се класира на 3-то място в България. Това ми е таланта. Това ми е професията. Ще ставам пианист. Мариан обича да научава нови произведения. Разбира се, има и някои любими, като Ръченицата. Като изключително трудолюбив и талантлив. Така определя своя възпитаник ръководителя на музикалната школа Татяна Колева. Много е целенасочен, има математическа мисъл, която много му помага при разчитането на нотите. Много добра координация между двете ръце. Левичар е, но изключително добре работи с дясната, дори вече с дясната ръка се върви по-добре, отколкото с лявата, което е изключително трудно. Това е голям напредък при нас. Трябва да се бъдат равностойни ръцете. Също и много е артистичен и много така технически подготвен, което страшно много помага и има феноменална памет. И тъй като трудът се отплаща, награда за работата си получава и Татяна Колева. Отличието от последния до момента конкурс и е за високи педагогически постижения. Най-добрата. Ще кажа благодаря. Освен в школата, 8-годишният пианист репетира по 2 часа и вкъщи. Заради трудолюбието, таланта и всички други негови качества, ръководителят на школата му предрича блясково бъдеще на музикалната сцена. Няма да се откаже никога от музиката. Че това ще бъде неговото призвание. Макар и онлайн, още този месец Мариан Стефанов ще участва на поредния международен конкурс, а до края на годината ще покаже своя талант и на родната музикална сцена, участвайки в коледен конкурс.